вас собрание, и руководи будущий святый. Аминь. Аминь. Значит, като започнем молитвата, видим, как се прегръщаме един друг. Обичайте се един друг, има една песен, любете един друг и го. Слава Иисусу Христу! Слава Иисусу Христу! Слава Иисусу Христу!
продаваме. Четвърта глава. Матей. Евангелие от Матея. Тогава Исус биде отведен от Духа в пустинята, за да бъде изкушен от дявола. И като пусти 40 дни, 40 нощи, най-сетне огладня. И прибежите до Него изкусителят и рече: ако си син Божий, кажи тия камъни да станат на хляба. А той му отговори и рече: писано е, не само с хляб ще живее човек, а с всяко слово, което излиза от Божии уста. Тогава дявол го завежда в светия град и го поставя на храмовата стреха. И му казва: ако си син Божий, хвърли се долу, защото писано е, на ангелите си ще заповяда за тебе и на ръце ще те понесат, да не би някак да препънеш в камък ногата си. Исус му рече: писано е също, няма да изкушиш Господа Бога твоего. Пак го завежда дявол на твърда висока планина и го показва всички царства на света и тяхната слава. И му дума: всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Тогава Исус му казва: махни се от мене, Сатана, защото писано е, Господу Богу твоему ще се поклониш и Нему едному ще служиш. Тогава дяволът го остави и ето ангели дойдоха и го служиха. И като чуйте от Сион е предаден от Иде в Галилея, и като остана на Стави Назарет, който се заселим в Капернаум, край Морски, в пределите на Волонови и Нефталимови, за да се сбъдне вечерното чрез пророк Исаия, който казва: земята на Волонови, земята на Нефталимова, на край Морския път, отвъд Йордан, езическа в Галилея, народът, който седеше в мрак, видях голяма светлина, и за ония, които седяха в страна на сянка смъртна и градски стена. От тогава Исус начина да проповядва и да казва: покайте се, защото се преди царството небесно. И като свърши покрай, и като вървеше покрай Галилейското море, видя двама братя, Симон наречен Петър и брат му Андрея, да хвърлят мрежа в морето, понеже бяха рибари. И казва им: вървете след мен и аз ще ви направя ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите и тръгнаха след него. Оттам като отиде по-нататък, видя други двама брати, Йоакова и Якова Заведеева и брат му Йоанна, в кораб с Заведея баща си, които къпеха мрежите си и ги повиха. Те веднага оставиха кораба и баща си и тръгнаха след него. И ходеше Исус по цяла Галилея, като получаваше синагогите и проповядваше Евангелието на Царството и царяваше всяка болест и всяка немощ у народа. И пръсна се слух за него по цяло си и доведоха при него всички немощи, налегнати от всякакви болести, и не се губи, и хванат си от газ, и лимачеви, и разплавени, и той би сей. И подирамо тръгнаха много тълпи народ от Галилея, Месотогради, от Ерусалим, и от Ерусалим, и изотвъд и отдам. Амин. Амин. Можем да кажем. Изведен беше Исус в пустината, за да бъде изкушаван от дявола. Християни си мислили, след като приеме водно кръщение или след като получим ново рождение или някакво друго откровение или изживяване, вече всичко свършено е, всичко е осигурено. За съжаление, вчера четах една статия на дядо Методий, нещо много го уважавах, бяхме приятели, и той казва: Исус е чупил вратата на ада, чупил е заварките, чупил е ключовете на ада и сега вече няма хора в ада. Повредени са и не може да изпускат ги. Ами, и сега вика,
Ана е изпразнен, но не е така. Той ще бъде изпразнен, Ана, ама кога? Когато дойде белия бял престол и тогава Ана ще бъде унищожена и смъртта ще бъде унищожена. И поради тая причина, нали, чак сега като прочетах тая негова статия, разбрах защо той се отклонява, като е прощавал на хората, на такива добри хора, дето не вярват. Вика, те не вярват, ама са добри, вика, и аз им прощавам и Бог да ги, нали, да ги приведе. Не може, ада си ад, ада си съществува. Изкусителя ще ни изкушава и нас, изкушавал го и него, и мене, и вас. Ще ни изкушава. Как? Да направим нещо много голямо и много велико. Това е най-големата глупост на човеците. Абе, какво ще направим? Бог го е направил. Какво ще направите вие, човек? Ще се качиме на Луната. Е, какво като се качите на Луната? Какво ще стане там? Все едно ще отидали в Сахара, там и сте късна. Дали тук е, дали там, какво? Колкото направим? Ние сме най-велики, ние първо излетахме в космоса, след това ние сме още по-велики. И се иска човека нещо да направи и затова дявола го лъжи и казва, направи това, направи онова, направи онова. Направи онова. Защо? За да си помисли, че си Бог. Какво каза на Ева? Нема да умрете. Напротив, като ядете от това дървеше, дърво ще станете богове. И на Ева и се хареса тая работа да стане богина. Па реши и мъжа си да го направи Бог, за да не му там да яде от дървото. Да наруши Божията заповед, за да стане Бог. Каква е задачата на дявола, когато изкушава хората? Да наруши човека Божията заповед, запомнете го. Човека, да накара човека да наруши Божията заповед, да се възгордее, да си въобразя. Можеше ли Исус да направи хлябове от камене? Можеше, разбира се. Можеше. Той не го ли направи, когато с пет хляба и две риби храни 5000 души? Може. Защо? Защо той е Божи син? Но е писано. Да не изкушаваш, да не кажеш аз, сигурно аз. Защо аз? Защото Исус каза, без мене нищо не може да стори. Без мене нищо не може да стори. И когато учениците се засилиха нещо да казват, имаше един пример наскоро за двама приятели, един свещеник, един мирянин, много добър приятели, много верен свещеник, и когато отива на смърт вече го осъжда, той си мисли, че е благодарение на него всичко става, а не да, не си дава сметка, че е благодарение на Божията благодат. И приятел му казва, моля ти се простиви, моля ти се, моля ти се простиви, той не му прощава, повдига благодата и той тогава се отказва и се покланя на идолите и така. Другото нещо, какво го кара да скочи от храма и да покаже пак някакво чудо. Нещо чудо, нали? Вие сте чули. Чудо, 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 те чудеса. Човек е да прави чудеса. И много хора знаят, че има такива хора чудотворци, които правят чудеса. Такъв е. Този къв беше от... Копърфилд. Сега в наше време, нали, има един такъв, който като кажете, хай се падат хората, какво беше? Бенихин. И прави чудеса. Той ли ги прави? Не. Той има ли в ръцете си? Или ги прави Божия дух, или ги прави другия дух, защото Кашпировски прави абсолютно същото чудо. Абсолютно същото. Бенихин казва така и хората падат. Кашпироси казва така и хората падат. Мойсей хвърли тоягата си и какво стана? На змия. Магиосниците хвърлиха тоягата и те станаха на змия. Значи те също могат да правят чудеса. Въпросът е да не се заслепяваме и като видим някое чудо,
Знаеш ли, банка е направила еди какво си чудо? Какво чудо е направила? Ами казала на некои си там, къде му се е загубила магарата. И се намирало еди къде си. Ми дявола знае къде е магарата. Какво се чудите? Дявола знае къде се намира магарата. Да не се очудваме от тия чудеца и да не изкушаваме Господа нашия Бог. Да не изкушаваме Господа нашия Бог. И тогава третата съблазън, която идва още от детските години, нали, какво ще имаш? Тая играчка си е моя и децата почват да се бият за една играчка, момичета са тия кукли са мои, тия парцали са мои, дай си ми куклите и почват да се бият за моето, за това, което ние ще имаме. Ето, показвам от целия свят, това ще стане твое, ако ми се поклониш. И Хитлер си помисли, че целият свят ще стане негов, ако му се поклони. И се поклони, доколкото ми е известно, Хитлер е сключил договора с дявола за не знам колко години. Вика, дай ми толкова години и аз ще оправя света. Оправя ли света? Нищо не оправя. Съсипа. Нищо, съсипа света. С страхотни съсипи. И какво му отговори Господ Исус? На Господа твоя Бог да се поклониш и само Нему да служиш. Това се отнася за нас християните. На Господа само да се кланяме и на Него да служим. И тогава дявола го остави за определено време и после пак почна да си го, да го изкушава чрез садукеи, фарисеи и така нататък. И тогава той напусна Назарет, засели се в Капернаум и започнаха да стават чудеса и знамения и колкото хора довеждаха при него, той ги изцеляваше, защото вече Божият Дух беше с него, имаше свидетелство, предната глава чухме, този е моят възлюбен син, в когото е неговото благоволение, от предната глава чухме за това, че ние вярваме в един триединен Бог, Святия Дух слезна върху него. И започнаха да стават големи чудеса и знамения в Галилея, Капернаум, за вълновите предели. И тук евангелистът съобщава, цитира едно пророчество, че тия предели, тия за вълнови предели, които са били в мрак, в тъмнина и Галилея, ще изгрее голяма светлина върху тях и това е светлината на това Евангелие. И човеците, и човечеството, и България, и Европа е била в мрак и тъмнина. И са се кланали на идолите, кланали се на вампири, на таласами, докато Евангелието не дойде в България, за да може. Макар че ние така учиме в училището, но то не е точно така, защото още в първите векове тук са минали апостолите, минали апостол Андрей, минал апостол Павел и Евангелието е било тук. Ние си мислиме, че това, нали, славяните са били диваци или другите траките са верно, те като официалните им религии са такива, но винаги тук е имало. Аз не знам, тук брат Тодор ще ни каже коя година Сардикийския събор е тук в София е станал. Сардикийския събор. Нали? В първите векове. Тук е станал. Тук е имало християни. В този град е имало християни. Не сме християни от идването на Кирил и Методий и на братята на Кирил и Методий. Тук се е имало християни, но тогава вече се е евангелизирала България. 3000 свещеници
Свещените са били учители, свети Климент Охридски ги подготвя и ги праща и цяла България. И тия свещеници са и учители и какво учат? На закон Божий. Учат това Евангелие. Учат това Евангелие. И ако искаме, нали, България да се съвземе, да се нормализира живота в България, трябва да се учи това Евангелие. Децата да знаят, родителите да знаят. Не само да мислят децата им да станат богати и да станат да се прославят. Ето тук какво предлага дявола на Исус. Точно това, което всички родители правят сега на децата. Ти трябва да станеш велик, ти трябва да станеш много прославен, ти трябва да станеш много богат, ти трябва да станеш това, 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 това. И аз съм свидетел на много християни. Не става говоря за това си наистина, в света е така. Техните разочарования. Техните разочарования. Една майка, аз им обаждам и се, дъщеря ми има изплатени, дъщеря ми това, трябва да изкара шестица. Викам, не, че, нека че те нека изкарам, а който изкара, тя трябва да стане доцент. Добре бе, нека стане и професор. Това ли е най-важното? И тя стана доцент. И накрая се ожени за един такъв мюсулманин. И замина с него и тя реве и какво направихме, какво направихме? И направихте, викам, защото ти не водеше дъщеря ти на църква. Ти не водеше, ама тя дома четеше Евангелие, ама тя може да го чете. Ама за нея преминаването от християнството към исляма е нищо. За нея е нищо. Ожени се за Босене. Ама той казал, вика, че като се ожена, той ще приеме християнството. Е, викам, като го приеме, угоди ми се. Минаха години, какво стана? Босненецът станали християни. А, не иска да става християни. Но нема да стане християни. Нема, той ще е изложен. Същата история с още една сестричка. И тя сега не годува, че дъщеря е служена за Рома. Еми, ама тя само това, да учи, да учи, да учи и да учи и да я прослави. И кой ще прослави нищо? Знам за един брат, да не го казвам, пастир, неговата дъщеря се ожени, пъй за индианец и замина за Америка, там за при индианските племена. И какво да ги правиш? Защото иска да се издигне, да се издигне. И колкото се издигне? Не може. Нека всеки работи това, което му е приятно. Когато работи, да пее и да работи. А не да работи това, що не му е работа. Ето, Далейли ми разказваше във Франция, дошъл неки българин и те му правят работа. И го питат, какво работиш? Той казал, всичко. И те казал, такъв не ни трябва. Ето работи всичко, такъв не ни трябва. Трябва ли човек, който работи нещо и знае да го прави както трябва? Да го прави както трябва. Тие ли изкушения на Исус се отнасят за всеки един от нас? Те се отнасят за децата ви, за внуците ви, още от манички. Още от манички, не помня кой беше отишъл при пастира и казал, абе имам проблеми с детето, какво да правя, на колко години е детето? Абе вика на 5 години и вика късно бе. Е как ще е късно бе? Късно е. Ти ми идва сега на 5 години. Защо не дойде като беше бременна? Защо не дойде когато преди да родиш? Защото е важно какво прави бременната жена. Дали чете Словото, дали ходи на църква, дали се моли на Бога, или се величава и се старае да върви нагоре, или се кара с мъжа си, или иска да се налага. Еми, това нейният живот се отразява върху детето. Нейният живот се отразява върху детето. И затова тия хора, които
нали, говоря за светиите, които ги четем в четията на светиите. Кой четем? Произхождат от християнско, нали, благодетелно семейство. Майката се е молила, когато, нали, се е зачевало детето, когато е било утробата й, тя се е молила. То още от утробата на майка си разбира. И ти намири пастири, дето бръщолеват глупости. Какво разбира детето на 2 години, на 5 години, на 10 години да го кръщаваш? Какво разбира? Много работи разбира. Много работи разбира. Какво разбира Иоанн Кръстител от утробата на Елисавета? Че когато Дева Мария поздрави, детето заигра радостно в утробата. Какво разбра то? Разбра, че има посещение на Святия Дух върху майка му. Има посещение на Святия Дух върху майка му. И то разбира детето. Имам една племенница и тя ми казва, дойде ми на гости и казва, знаеш ли, кога повярвах? Когато си играех с куклите и бех мъничка и ти се препираше с баба, вика, и си говорехте за Бога. И аз всичко попивах. Каквото ти говореше на баба ми, Венета, аз, вика, всичко съм го запомнил. Това дете, дето е било на 4-5 години, то е било любопитно какво си говориме ние с неговата баба. За Бога, за вярата, а баба му се препираше, че звездите, не знам какво, астрологията и така нататък. И това момиче е чуло това, което си говориме, и сега ми казва, ами аз не слушах тебе, и оттам се заинтересувах и лека по лека пораснах и вземах Евангелието и повярвах. И повярвах за това. Сатана се старае още от отровата на майката, на децата, да ги отклони, да ги отклони. Нали? Моето дете ще стане професор, моето академик, моето ще стане не президент. Нека стане, ама стига да е годно за президент, нали? Нека да стане. Има нищо лошо в това. Когато целта е такава, моето дете ще стане милионер. Парите не са лошо нещо, но когато целта е парите, тогава вече парата става идол. Парите стават идол и бягат. Некой е казал, ако мисля, че го пише вече в притчи ли, къде беше, ако подгониш парите, те ще побегнат от тебе и няма да може да ги стигне цял живот. И същото казва Билли Грем в Мир с Бога ли беше, пита той един тексаски милиардер. Всичко имаш, пълен си с пари, доволен ли си, щастлив ли си от живота, милиардер. И той му отговаря, жестоко бех излъган от дявола. Цял живот броя пари и живота ми мина. Живота ми мина в броене на пари. Имам 10 000, 100 милиона, 200 милиона, 300 милиона и се радва, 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 радва и вика, живота ми отиде и си за ми. Цел живот и така да внимаваме на изкушенията и на съвлазните. Тук ни още в тази четвърта глава Господ ни предупреждава. Внимавайте какво иска лукави от вас. Какво иска от вас. Какво иска от децата ви, какво иска от внуците ви, какво иска? Иска им душичките, запомнете го, иска нашите души, да му се поклони, Искате много пари, може, ще ви дам. Мило и драго дава дявола на некоя ценна душа, много ценна душа, която да изземе душата. Ще й даде милиони, ще й даде милиарди, само да я погуби. Друга иска слава на световно известна артистка. Ще ти даде такава слава. Ще те прослави на световно известен музикант, рок музикант.
Готово! Ставаш, прославяш се! Само си дай душичката. Само си дай душата. И какво трябва да правиме? Махни се, Сатана! Писано е. На Господа твоя Бог да се поклониш и само на Него да послужиш. И защо на Него да послужиш? Ами защото аз ви казах миналия път. Мои приятели плачат пред мене, пастири реват пред мене. Аз съм свидетел на трима пастири, които плачаха пред мен и реват, защото няма да се спасат. Плачат. Защо? Защото дявола им е казал. Не се притеснявай, че си проповядал. Няма проблем. Подпиши се тук, ще ни даваш информация и ще си проповядаш. Нямаш проблем. Имаш проблем. Какво са сгрешили тия братя, мои приятели? Ето това не се изпълни. На Господа сам да послужиш. На Господа сам да се поклониш. И на Него да послужиш. Защото за да постигнеш някои, някои много големи успехи, трябва да се поклониш и на лукавия. Ние разговаряхме сега с Мартин, дето се молиме, но аз мисля вече да не се молиме за Мартин. Защото Мартин не е кръстен. Мартин не е кръстен. А в първите векове православната църква не са се молили за некръстени хора. Не са се молили. Молили се Господ да ги привлече към себе. Но когато са отслужвали Евхаристията, е имало такъв възглед. Оглашени, излезте. Оглашени, напуснете църква. Излезте. А ние се молиме да Бог да изцери некръстени хора. И то не става. И се товари църквата. И църквата не си е на място. Кръстен ли е? Не е кръстен. Да се кръсти, ще се молиме за него. Да приеме, ето му, едно евангелче. Искаш ли да повярваш? Искам. Ето един. Нов завет, почне да четеш, да се кръсти, тогава се молим за изцеление. И така, нека да бъдем внимателни и да внимаваме, че това, което от дявола изискаше от Исус, ще го изиска от нас. Направи това чудо. Направи да направиш еди какво си чудо, направи това или аз ще ти помогна. Не се притеснявай. Само подписваш един документ тук, че ставаш член на партията и готова работата се урежда. Работата се урежда. И от тогава това момиченце плаче и казва, Святия Дух се отдърпа от мене, не иска, не викам, моля се, постя и нищо не се получава. И така, кога започна служението на Господ Исус Христос, когато издържа на всички изкушения на дявола. Издържа на всички изкушения на дявола. Оня, който иска да бъде служител, трябва да се подготви за изпитание. Един брат, Петър, отишъл при брат Зареб и казал, искам да стана пастир. Той му казал, за да станеш пастир, трябва да прекрачиш прага на ада. Какво? Това е положението. За да станеш пастир, трябва да прекрачиш прага на ада. Трябва да направиш компромис. Трябва да станеш човек на държавна сигурност и ставаш пастир. Няма проблем. Сега този човек е пастир, но не знам дали е прекрачил прага на ада. Той казва, че не, обаче аз си съмнявам. Защо се съмнявам? Защото му отидах на гости в този град, дето той проповядва сега. И след службата той ме заведе, знаете ли къде ме заведе, да обядваме в клуба на БСП. В клуба на БСП и срещу това Георги Димитров, Марк Енгел Гленин, аз сяда и отсреща ги гледам. Викам, Петре, ама какво е това, бе? Защо ме доведе тук? Защото това е най-ефтиният
хотел, вика в града. Това е най-ефтиният хотел. И ти за ефтиното ли се продаваш? Заради ефтиното ли? Дай Боже, симпатичен ми е, на времето той ме попита, са се опитвали да го завербуват и той ми припомни. Вика, помниш ли какъв съвет ми даде? Викаха ме да ме завербуват и вика, не мога, вика, не мога да се оттърва от тебе, какво да направя? А то е много просто, бе. Та ни кажи в църква да викат на държавна сигурност да ме завербуват и край, няма да се потърсят вече. И той става, казва и казва, вика, от тогава не ме потърси. Казаха, това от него нищо не става, той всичко ще издаде. Но дано, дано да не е мил, да не е минал през прага на ада. И така, каквито доведоха, при Исус Господ започна своето служение от Галилея. Започна служението си от Галилея и вечерта, каквито доведоха, безумни, болни, натоварени всичките ги и цари. Тогава, когато издържа на всичките тия изпитания. Ако имате към тази глава някакъв въпрос или да допълните, казвайте, да минаваме към втора част. Това Тодор е да прочетеш нещо. За днешния ден се разказва за това е деня, в който е определено, че са намерени мощи на мъченици, страдали в Евгения. Във време на едно от големите гонения срещу християните, хората, които са прибирали телата на пострадали християни и мъченици, са били също много сериозно заплашени дали да оцелеят или да бъдат и те наказвани чрез мъчение и чрез смърт. Мнозина от хората, които са искали да оцелеят същевременно да извършат погребение по християнски начин, са се опитвали, ако не веднага в съвсем скоро време, да запомнят точно мястото, където са погинали тия хора и евентуално са погребани там, за да могат след това да отидат и да направят каквото е необходимо или пък да, дори да ги вземат и да ги препогребат на друго място. Така в града Евгения, когато е царувал император Аркадий, това е 395 до 400 и някоя година, в светителство на цареградския патриарх Тома, в Евгения били намерени мощи на много мъченици, чието имена са неизвестни и се предполага, че между тях са се намирали телата на светия апостол Андроник и съпругата му Юлия, за които споменава светия апостол Павел в посланието до римляни и които той нарича свои сродници. И се отбелязва този ден на точно такъв тип християни, измежду които евентуално са били и тези Андроник и съпругата Юлия. А утрешния ден се отбелязва мъченика, свещено мъченик Поликарп, който е наречен Смирненски, заради това, че е бил смирненски епископ. Една благочестива вдовица е живяла в град Смирна, наричана Калиста. Обичайки Бога, тя била бездетна и си взела да възпитава едно осиротяло момче на име Поликарп. Скоро тя го обикнала като собствен син и когато то пораснало и тя поверила дома си и имотите си. Поликарп заслужавал любовта на своята благодетелка и от най-млада възраст бил добър, благочестив и внимателен. Умирайки, Калиста оставила на Поликарп всичкото имущество, но той не обичал земното богатство и всичко раздал на бедните, а самия той живеел в въздържание. Непрестанно се молил на Бога и служил на бедни, бодни, престарели.
Смирненският епископ Свети Вукол обикнал младежа и виждайки в него голяма ревност към Бога и Божията правда, го назначил отначало за църковно служител, а после за дякон и му възложил да проповядва Словото Божие. В това време апостолите Йоан Богослов и Павел проповядвали в Мала Азия. Поликарп ги слушал, станал техен ученик и ги придружавал в много градове на Мала Азия, като им помагал в разпространението на вярата. Изпълнявайки желанието на светите апостоли, свети Вукол ръкоположил Поликарп за свещеник. В това звание Поликарп продължил ревностно да служи на Бога, проповядвал на народа, разказвал за живота и чудесата на Спасителя и изяснявал Неговия закон, призовайки езичниците към познание на истината. Слушайки го, много хора са оставали, изоставили са идолопоклонството и са се ориентирали към Христос, приемали са християнската вяра. Преди да почине, свети Вукол имал откровение, че Поликарп трябва да бъде негов приемник. Умирайки, епископа му поверил своето паство и при посещението на Поликарп, посвещението на Поликарп в епископство, са ставали чудесни явления, свидетелствайки пред целия народ, че благодата Божия пребъдва върху него. Чудна светлина осияла църквата, а някои от вярващите видели бял гълъб да лети около главата на Поликарп. И така Поликарп скоро станал един от най-уважаваните епископи в Мала Азия. Езичниците го почитали, уважавали заради неговите добродетели, твърдост на духа, кротост. Той обърнал мнозина към Христос и учениците му го прославили на свой ред със светостта на живота си. Например, един негов ученик, Ириней Лионски, би трябвало да сте чували за него, папи Ераполски и Пионий. Непрестанно проповядвал Поликарп за Словото Божие, пишел послания към новопокръстените християни и постоянно се грижал за благото и душевната полза на своите пасоми. Свети Игнатий Богоносец споменава в посланията си за светия живот на смирненския епископ. На път за Рим, вече осъдения на смърт Игнатий, прекарал няколко дни при Поликарп в Смирна и оттам писал послания до църквите. Господ проявил пред човеците, прославил пред човеците свети Поликарп чрез дар на чудотворство. Дал му сила да изцелява болести и го опазвал при различни беди и опасности. Веднъж пътувайки по Мала Азия, Поликарп се спрял в една страноприемница. През нощта бил пробуден от явление на ангел, който му заповядал веднага да излезе от страноприемницата. Едва Поликарп успял да излезе и зданието рухнало. Съборило. Във време на неговото епископство християните били жестоко гонени и преследвани, обаче епископ Поликарп дълго време управлявал Смирненската църква и доживявал дълбока старост. Около 167 година при император Марк Аврелий Антонин гонението с особена сила свидетелствало в Мала Азия, да, свирепствало в Мала Азия. Колко пее това телефон. Множество християни загинали сред страшни мъчения. Езичници и юдеи били озлобени против Поликарп, понеже знаели с каква сила и ревност той проповядва Христос. Затова те искали да го предадат на съд.
Свети Поликарп не се боял от смъртта и с твърдост очаквал да го заловят, но християните искали да спасят живота на своя епископ и го молели да се отегли от града за известно време, като се надявали, че строгите преследвания скоро ще се прекратят. Свети Поликарп се е съгласил да изпълни тяхната молба и заминал в едно близко село. Там прекарал в молитва. Но скоро имал видение, което му предизвестявало, че часът на неговото мъченичество е близък. Той видял, като че ли възглавницата на леглото му е в пламъци и спокойно казал на намиращите се при него: «Аз ще бъда изгорен в огън за името на Господа Исуса Христа». Действително, убежището му станало известно на враговете и три дни след видението, войници, пратени от града, дошли в селото, където се намирал той. Като разбрал за тяхното пристигане, святителя казал: «Нека да бъде волята на моя Господ». Излязъл да ги посрещне. При вида на почтеният старец, чието лице е сияло от прото си неземно спокойствие, войниците почувствали неволно благоволение и не посмели да турят ръка на него. Поликарп кротко говорил с тях, казал им да приготвят обяд на хората, които са му помагали там, помолял да му дадат един час време за молитва и докато те обядват, той се помолял пламенно и като благодарил на Бога за всички негови благодеяния, помолил за неговата помощ, за църквата, гонена и разпръсната по цялата земя. Укрепен чрез молитвата, свети Поликарп излязал при войниците и се оставил да бъде отведен в Смирна. Когато го довели в съдилището, всички неверници извикали радостно: «Заловен е нечестивия Поликарп», защото те го смятали за глава на християните в Мала Азия, а християните се намирали и сред хората, намиращи се там, и сам Поликарп. Всички християни и Поликарп чули глас от небето: «Бъди мъжествен, Поликарп!» Този глас ободрил всички християни и изпълнил светия старец с нова сила. Съдията започнал да убеждава Поликарп да се отрече от Христос и да го похули. 80 години служа на моя Господ Бог, спокойно отговорил Поликарп, и той никога не ми е отговорил със зло, но ми е дарувал множество блага. Как тогава да похуля моя цар? В такъв случай ще пусна срещу теб люти зверове», казал съдията. «Прави каквото искаш. Все пак аз не ще променя своята добра участ на зла. Ще те хвърля в огън», казал съдията, като се надявал чрез заплаха да подейства на Поликарп, защото и сам желаял да го остави жив. Но епископа спокойно му казал: «Ти ме заплашваш с огън, гаснеш, но не знаеш за вечния огън, приготвен за вършещите беззаконие». Тогава съдията заповядал високо да провъзгласят, че Поликарп обявява себе си за християнин. Езичниците и юдеите яростно искали неговата смърт, като викали: «Този е развратителя на Мала Азия, бащата на християните, разорителя на нашия закон, да бъде изгорен». Тогава съдията, като видял яростта на тълпата и като изгубил надежда да склони Поликарп да се отрече от Христос, заповядал да донесат дърва и сухи клони. Направили клада и като хванали светия старец, искали да го приковат към кладата. Но Поликарп казал на мъчителите: «Няма нужда да ме приковавате. Оня, който ми е дал желание да ми даде и сила да търпя мъчение и да остана неподвижен на кладата».
Тогава го сложили на тази клада, дръвник. Той се молил и казвайки: благодаря ти, Господи Боже, задето си ме причислил към твоите ученици и изповедници, задето пия чашата на страданията заради Христа и ставам участник в него, в мъченията, които и той изтърпя. Та при възкресението да бъда в негов участник и на вечния живот. Приеми ме като жертва благоугодна. Славя те и те възхвалявам, Боже Исусе Христе, като Син Божий, Светия Дух, и на които на Троицата да бъде слава сега и винаги във вечни векове. Амин. Между това езичниците и юдеите трупали върху кладата сухи клони и когато Поликарп завършил своята молитва, запалили големия огън. Но тук станало нещо, което изумило присъстващите и показало на всички Божията сила. Пламъкът само обкръжил светия мъченик и се събирал и над него като свод, не се допирал до тялото му, което останало невредимо. Тогава съдията заповядал на един войник да прободе Поликарп с дълго копие. Това било изпълнено и кръвта, обилно изтичайки от раната, изгасила пламъците на кладата. Изгасила кладата. Поразени от тези явления, придружаващи мъченичеството на Поликарп, юдеите измолили от съдията да заповяда да бъде изгорено тялото на мъченика, защото се бояли да не би християните да започнат да го почитат като Бог. Това било направено, тъй нечестивите мъчители изгорили мъртъв изгори оня, когато жив не могли да изгорят. Свети Поликарп загинал мъченически в 167 година на Велика събота. Те знаят, говори се в посланието, в което е писано за мъченичеството на свети Поликарп, че ние не може да отстъпим от Христа, Господа, умрял на кръста, за спасение на целия свят и да приемем друг Бог. И така. Има още малко някои обяснения, да не стане прекалено дълго. Това е свети Поликарп с голям брой велики ученици. Защото ето по учениците се разбира и какъв е бил техния учител. Амин. Ученик, самия той е ученик на свети апостол Павел и на Йоан Богослов. Не само да вярвате в Исус, но и да страдате за него. И така че и ето, той е страдал за него. И има хиляди, които са страдали за Исус. И направо се напъва дявола да унищожи християнството. И сега, нали, напоследък пак виждаме как се промъква света вътре в църквата. Тук говорих на миналия вторник, нали, за това, че той влиза вътре в църквата със света. Аз тя ще ми се разсърди, ако кажа, но нощето е сънувал много интересен сън, че в една църква вижда един малък басейн. И който влезе в този басейн, имало някакъв водовъртеж. И този водовъртеж, аз много не го и разбрах, нали, но завърта го, вкарва го във водата и оттам го праща в морето. Това е пророчески сън за състоянието на църквите сега в България. Света е вътре в църквите. Завърта го там с някое момче или момиче, почват да се кълчат, да правят нещо и оттам, айде в света. И като отиде там в света, вече не му се ходи на църква. Не му се ходи на църква, нали? Миналия път ви казах, представете си, нали, такива мисли ми идват. Не може в църквата да се танцува. Ти и цар Давид е танцувал. Ма не може при една среща на българския, руския патриарх
българския започва да играе ръченица, а руския казачок да играе. Може ли? Ма не може, бе! Не може, това в църквата не може да се танцува. Ромите ви, а, хора може да се играе, а кючек не може. Но вие викам, правете какво си искате, може да си играете кючек. Ама не, не в църквата, играйте се там на поляната. Мястото не е за, за кючеци, не е за хора и не е за ръченици. Още 112 часа гледах една сватба по тия, по Пелех там, какви веха, на едно, на едно семейство. Еми, вътре, в храма, пляскат, играят. То верно, сватба. Съгласен съм. Може в Александър Невски да скачате и да пляскате. Излезте вънка там, па играйте, па рипайте, па скачайте. Не върви. Не върви. Но отстъпление. И то, тоя сън, с тоя басейн в църквата и вътре водовъртеж и тя им викал, абе внимавайте бе, и докато да, да викам внимавайте и само краката им визни, айде и заминават за, за морето. И заминават за морето. Младите, нали? Това е, за съжаление. Нема това благоговение в църквата. Нема този страх от Бога. Може да се пляска. Говорят си също така с ирония, с подигравка за святи неща. Отстъпление. Отстъпление. Но който стои до край. Лот измъчваше праведната си душа. И ние християните ще измъчваме душите си, като гледаме по християнски телевизии неща, които не са верни, които не е вярно, които не е така. Които не е така. Господ да ни е на помощ. Но се държиме за Евангелието, здраво за Евангелието, казва и Панчо. Ама си свали това, като говориш. Ами това ми напомня нещо, което сънувах преди 40 или 50 години. Ого, да. Да. Когато сън, който тогава ми се видя много странен, сънувах се, че съм, имам чувството, че съм в храм. Обаче хора, наредени, имаше един модерен, все още го има, преди години беше един модерен танц, наловени като на влакче. Да, да. Като на влакче, един за друг. Да, като на влакче, да. Да, и подскачат, играят на някаква музика с коръжовидни шапки, като на магьосниците, там, нали? И имах чувството, че храм обаче е нещо по-скоро като джамия или... Така. И едно такова чувство на омерзение, и се събудих и просто не бе тогава. Още тогава, значи, и това е било пророчески сън. Това е било пророчески, че сега става. Да. Сега аз не съм ходил, ама чух, нали, че понеже някои млади викат, бе, къде да ходим на църква, бе? Викам, има много църкви в София, има толкова много евангелски църкви. Има католическа, има арменска, има такава православна, където искате. То вие сте млади, викам, па иде, аз не съм ходил, ама идете, викам, ново поколение тук на, на гарата имам някакво ново поколение и после сетих, викам, дали не им давам лош съвет, защото чух, че отишъл пастир Зарев на времето и присъствал на събранието, ново поколение тук на гарата и накрая го попитали пастири там. Брат Зарев, какво ще кажеш за нашите църкви? Ааа, това не е църква, а какво? Но това е лудница. Но вие сте го превърнали на лудница. Ама не, ние младите, нали трябва да се радваме да скачаме. Ама как ще скачате? То така ли се скачат? Пляскат, скачат, вилнеят. Викат. Аз не съм ги чул, но един път отидах, докараха пасти на той некът, като че ли беше другиран и го докараха там пред Афона, носът го на един стол, той седна
усмихна се, хвана си връзката и вика, вижте каква хубава връзка имам, може ли да имам амин? И аз станах, а? Може ли да имам амин на хубавата връзка? И аз как ще му кажа амин, че има много хубава връзка? Може да е хубава, наистина той. Но и служени за американка и са му донесли от Америка хубава връзка. За пламен цяло приговор. А? За пламен. За пламен, да. И аз си тръгнах. И двама мъже там, нали, а, брат, ама чакай, нали, викам, по-натам ми е ясна картината. По-натам да ми, ама ти не си му чул проповета, викам, няма нужда да я слушам. Пламен го познавам, викам, от толка, той идва дома у нас понеделно. И не беше такъв, отиде в Америка и се провери, стана друг. И служение. Беше сериозно момче. Пламен кой? Цол. Пламен Цол. И сега сгреших, че им казваме, ми идете там, идете там. Какво да им кажа? Какво да кажа на млади хора, които ме питат къде за тия на църква? Ами иди тук, иди там, къде ти хареше, къде ти допада. И с нощи гледам тая 40 Слово Божие, много тържествена сладба направили. Разни ритуали такива, та не знам кои са, аз не мога да разбера от мен какви са тия, та свещи палат, та не знам какво палат. И накрая лумбар, лумбар, айде! И това не може вътре в храма. Ама не може. Не може, да, може ли да си представим вие никъде? Света София венчава пива и вие лумба, лумба и почва да играме ръченица вътре в храма. Вънка може, но вътре не става. Трябва да отделяме святите от несвятите неща. Святи от несвяти, така пише. Свещениците престанаха да учат народа да отличава свято от несвято. И това им е задачата на тия антихристи. Това им е задачата, нали, казва ви. Нали, аз скоро сънувах някакъв сън, не ги записвам, а трябва да си записват. Сънувам, че гледам някакъв филм. И този филм бил живота на мой приятел. Значи мой приятел, който сме от деца, живота му, какво става с него? До некъде, нали? Той човек върви много добре, стига, завършва средно образование, там учи някакъв институт и после тръгва надолу. И после тръгва и пропада. И наистина имаме този шанс да изповядаме греховете си, защото в съдния ден един свещеник се препираха там в митрополията. Митрополията беха ме поканили мен на някакво събрание на митрополията и избират такива, какви беха наместници, не знам какви там. Този свещеник Ван Михов беше ми пратил покана. И те се скараха там някакви свещеници, такива старостилци, нали, и новостилци. Тия били прави, ние били прави. И от Бистрицата свещеника казва, ей, братя, послушайте ме, те млъкнете. Абе, млъкнете, а не се препирайте. Но идва времето, когато ще гледам един много дълъг сериен филм. И твоя живот ще го гледаме на филм, и моя живот ще гледате на филм, и неговия живот, и тогава ще видим кой колко е прав. Айде сега не се препирате кой е по-прав, кой е по-крив. Защото има ли препирня, там го няма Господ. Там го няма Господ. Защо се препирам? Отгоре, ние сме по-прави. Ние сме по-прави. Но надяваме се, че Господ ще се смили над нас, че си ни да се смили над тия младежи, да дойде време да се стреснат, да се опомнат, защото пътя, по който върви този свят, е страшен. Страшно е. Засмуква ги, кой пък имаше такъв някакъв сън, Димчо ли, кой разправяш с вакуум, вика.
нека влаков идва в църквата и така. Света, един по един ги измуква навън. Кого измуква? Измуква той, който се бана и навън. И после, после е трудно да се върне. Да се връща, никой се връща, но много трудно се връщат такива, като плудния син, да се върне, да се покая. Ето ние се молим и за Мартин. Отихме, посетихме, зарадвахме се, че е хвърлил наркотиците, че се опомнил, че се оставил проститутките. Обаче, майка му се обади, вика, след 20 дни изгониха го от работа и се върна обратно в този живот. Отиде пак там. Върна се, това му харесва. Това му харесва. Ама когато ми е казваме, водете си децата на църква, бе. Абе, водете ги от малки на църква. Абе, не бе, те като порастат, ще решат. Но това са мнението на пастири. Те казват, пастири, като порасте, като стане на 18-20 години, да решава. Дали да вярва, дали да не вярва, дали да се кръщава, дали да не се кръщава. И така Господа ни е на помощ. Минаваме през изпитания. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде в името Ти. Благодарим Ти, че имаме тая възможност да събираме в това свято, осветено място, където се отслужват литургии, където се чете Божието Слово. Благодарим. И се принасят молитви в Твоето име. И в молитви, молитви в името на Триединния Бог. Моля Ти се, Господи, помилвай ни, благослови ни, прости ни греховете. Ето ние сме човеци, притесняваме се, но ние знаем, че всичко е под Твой контрол. Амин. Нашето желание, Господи, да не загиват хора, нито украинци, нито руснаци, нито беларуси, каквито и да са там. Да не загиват хора по фронтовете, да не се проливат реки от човешки кръв, защото сега оръжията се такива, че много народ може да загине при един конфликт. И затова те молим, Господи, разуми ги Ти от запад и от изток, разуми ги, Господи, да не прибягват към оръжията, но да се съберат да говорят като човеци, като разумни, като умни, като учени човеци, които виждат какво може да стане и как може да се запали цялата земя и да изгори толкова много народ. Молим Ти, Господи, не допускай тая война в Украина. Да не загиват хора, не допускай война в Русия, не допускай война. Господи, в България да не погине нито един войник. Този сън, който ми показваш, означава, че ще заминат войници и ще се върнат и ги докарат умрели. Да не бъде това, Господи. Молиме Те, мили се, ето, обвиняваме този доносник там, който не е послушал, че аз съм виновен. Какво съм виновен за тая война, ако стане в Украина? Моля Те, Господи, ако имаме вина, българите, прости греховете ни. Прости ни националните грехове. Помилвай ни и благослови ни, Господи. Молим Те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце и очисти сърцата ни. Поръси ни със Твоята кръв, Господи, и освети сърцата ни. Благослови нашите родини. Благослови нашите приятели. Помилвай ни. И тези, които са тук, и тези, които ги няма между нас. Алилуя. И са си по работата, или по болници, или по домове, които са болни, вигни ги от болниците на лъгла, изправи ги на ръцете, вицери ги и помилвай ги, Господи. Слава да бъде името Ти. Прекрати тая епидемия на България, Господи. Но при го това демон на коронавирус да се махне от територията на България. Освободи територията на България, да има мир, но и мир от атаките на противника. Господи, ние Те молим за вероучение в България. Молим Те, Господи, вложи сърцата на пастирите, сърцата на свещениците,
да започнат това вероучение, те да го вършат. Нема атеистите да въведат вероучение в България. Вярващите ще въведат вероучението. Всеки християнин да стане учител по вероучение. Слава да бъде името ти и народа ни ще бъде просветен. Защото народа ни да има от липса на знание. Господи, помилуй ни, благослови тия, които разнасят Евангелие, Библии, разпространяват Евангелието сред българския народ. Господи, благослови ги изобилно със съвършено здраве. И дълъг живот им подари. Тия, които служат на църквата, служат на Тебе, Господи. И разнасят благовестието в България, а може би и по целия свят. Благослови всички наши сънародници в целия свят. Ето чуваме, че в Чикаго има около 350 000 българи. Господи, помогни да те намерят. Да намерят Тебе, Господи. Отишли са в Америка, теб да те намерят. Около 2 милиона са се пръснали из Европа и из Америка. Отишли са да търсят щастието. Тебе да намерят, Господи. Истинно да намерят. И да се върнат в България. Променени, нови творения, християни. Амин. Господи, слава да бъде името Ти. Молиме Те. Сега мини със силата си, изпълни ни със силата си, Душе Святи. Изпълни ни с присъствието си, Душе Святи. Изцелявай ни и премахвай всяка болка и всяка немощ. Премахвай главоболия. Изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай тракеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай злъчки, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай жили, мускули, нерви, изцелявай кожни заболявания, изцелявай стомашни заболявания, стомашни кастрици, колити. Алилуя, слава да бъде името Ти, Господи, изцелявай ни от темето на главите до пръстите на краката ни. Ти си нашия главен лекар, лекарът над лекарите, изцелявай ни, благославяй ни, Господи, подарявай ни физическа и духовна сила. Алелуя. И да може да Ти служиме, Господи, слава Тебе. Моля Те, благослови децата на България, благослови младежите на България. Слава Тебе. Молите, опази ни от изкушенията, тези изкушения, които Ти претърпя, Господи Исус, и на нас можеш да ни помогнеш да устоим на изпитанията, да отсичаме и да отричаме съблазните изкушенията на лукавия, каквито и да са откъдето и да идват. Молиме Те за църквите в България, Господи, помогни да се очисти църквата от лъжливи учители, проповедници, артисти, които се промъкват и прокарват пагубни еници в църквите. Моля Те, разкривай лъжехристите, еретиците, разкривай ни, Господи, за да може да бъдат изобличавани и църквата Ти да бъде опазена от лъже учени и лъже учители. Господи, помилвай ни, Сине на милост, мили се над нас. Помилвай ни, Господи, благослови ни с нас и в нас остани Душе Святи и Душе наистина, Твоя мир и Твоята благодат да царуват в живота ни и в домовете ни. Слава да бъде името Ти. Сега се молим и за тия наши братя. Николай, който се е заплел с тая кола, хвърлила 40 000 лева и си чуди как да се отърве, и той така се го оплени сега. Помогни му, Господи, да бъде узакодена тая кола и му дай възможност да се отърве от нея дори и на загуби. Моля Те, Господи, за Антуанет, Господи, с тия заеми, помогни му да се отърве от тия заеми и да бъде свободен. Амин. Господи, помилвай всички тия наши брати и сестри, които са на Твоя списък. Моля Те да ги развърши и да ги освободиш, Господи, от всяка болка, от всяка болест, от всяка немощ. Мили се, Господи, на Фиданка,
изцели костите и ставите, изцели от страховата невроза, изцели Милена от казалах, от тази паника така, милица на Теодора, Мариана и Кирчо, които са незрящи. Господи, помилвай ги, благослови ги, утешавай ги. Алелуя! Мило за брат Павел и цели го, Господи и Теодора, сестра му. Мило за брат Георги, пълно възстановяване след Исуса. Благослови Ралица и Павел, може би през другия месец Павел ще се венчава да бъде благословен, да мине пред църквата. Благослови Теменушка и дъщеря и Петя, Господи, привлечи я към себе си, да познае истината, истината, да я направи свободна. Мило за брат Мирослав и цели го, Господи, възстанови го, Господи. Мило за Иван, Господи, привлечи го към себе си, благодарим ти, че го освободи от алкохола. Мило за Стоянка, освободи от главоболието. Мило за Теменушка, депресираната, и цели и помилва я. Мило за Емилия, и цели краката и дъщеря и Лора, освободи от притеснението. Мило за Поле от Холандия, признаци за ракво от стомаха. Мило за Данаил от Варна. Мило за Георги от Варна, и цели го от цигарите от депресията. Мило за Райна, много силни болки в кръста и в краката, Господи, и цели сестра Райна, освободи от болките в кръста и в краката, моля те, докосни се до нея, прости греховете и цели тялото. Мило за Венци от Англия, мири се над майка му Силвия и баща му Аспарух, мило за Тонка от Бургас и нейното семейство и здравословните им проблеми. Мило за брат Панталей, за Теменушка, за съвършено изцеление. Мило за Христо сина им, Господи, опази го от този свят, да не го смутне смета. Мило за Благо от Свищов, диабет и ампутиран чак. Мило за Мара Пашова. Мило за малката Бойка. Мило за Елия, за изцеление от упоритата кашница, мило за Динчо и Динчо и родница. Мило за Морчето, Господи, има някакво кръвотечение, не знам какво е и що е. Ти знаеш, изцелия и помилва я, Господи. Мило за Явор от Саши семейството, Филип, сина му има някакви психични отклонения. Изцели това момче, освободи го от бесовете. Изцели и друг и брат му Еди, и сестра Молина, изцели и съпругата му Ани. Молим ти за Галина и семейството, и за Анастасия, за Микола. Може би те са украинци, Маргарита, Георги, Радосвет, Нарантуя, Кирил и Галина Бабай. Целият дом и род, изцели ги, благослови ги и пази ги. Мило за Александър, брата на сестра Гинка, благодарим ти, че той вече се движи, разхожда се, говори, благодарим ти. Молим ти за Мартин, Господи, какво да го правим, не е кръстен. Доведи го до покаяние да се кръсти и ти да го поемеш и да го освободи. Мило за сестра Верка, разреши всичките здравословни проблеми. Молим те, Господи, за сестра Нина, научи, че е много тежко болна. Моля те за Нина, Господи, възстанови я и целия. Мило за Ради, Господи, той има само баба си Нина, моля те и цели баба му, и цели ги, Господи, да са живи и здрави. Мило за Весела, молим те за пълно изцеление след операцията. Мило за Ели, Христо, Бойка, Весела и Мария за работа, промисли за подходяща работа. Мило за Жулията, изцели гърба и кръста й. Мило за Сена, възпалени на очите, изцели очите й. Молим те за майка и Господи, съвършено изцеление. Молим те за Илия, проблеми с простатата, бащата на брат Веско. Господи, помилвай го. Мило за Ели Димова,
и целия от интелекцията. Милост за Мария, съвършено изцеление и утвърждаване във вярата. Милост за Александър, за нов дом, за семейство, Митеви, Славови, Димови, за покаяние и спасение, но дали са кръстени, не знаем. Милост за Игор, покаяние и спасение. Милост, Господи, за Лора и Елена. Милост за Гергин, Господи, помилвай го, тая смрад в семейство, в дома му, не знаем откъде идва, но помогни му да се свети, да се опомни. Ако все още има някакви порнографски бутлуци, да ги изпърли, ако това е било канализация, да затворите и отвори там. Господи, да си пусне една печка и да се топли, идва вече топло време. Моля те, помогни му. Молим те за Ионита и Снежана, които са болни, и цели ги, Господи. И цели го и Петко, и отвори го. И цели краката му, които оттичат краката му. Господи, помилвай това дом. Мило за Цветана от Горна Оряховица на брат Сашо. По-добре, слава на Бога. Дай съвършено и царение на Екатерина и майка Диана. Имат здравословни проблеми в Германия. Пълно и царение. Мило за брат Цецо Цветан, възстанови го съвършено духовно и физически. Мило за Виолета, за покаяние, братовчетката на брат Иван, Господи. Ти знаеш, че това момиче не знае къде върви. Пръска, продава, разпродава и не знае какво върши. Доведи едно покаяние. Мило за Милко, около 50 години. Духовно е обладана. Разкри причината за духовното обладаване, да приеме тя и нейния син, и нейните роднини мирния договор. Едно безплатно, съвършено, универсално лекарство и тя да бъде развързана и освободена. Тори милост на всички уния, които ти, Господ, ги цели от рак през 19-20-21 година, да не бъдат мишени на враговете, но да бъде опазено и царението им. Амин. Съвършено да бъдат и царени. Моля те за сестра Силвия, която вярвам, че и цари и не от рак. Господи, помилвай я, защити я, опази я, моя съсед Димитър и негово и цари. И го опази, Господи, съвършено. Слава да бъде на името ти. Помилвай ни като личности, като домове, като семейства, като родове и опази роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Опази ни, Господи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщен, дай му нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждайте в изкушение, но изрази нас от заповедта, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Всесъединител, Творец на небето и земята, за всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородени, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение след
Мария, и стана човек, и бе рачна за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и възвестена на небесата, и ще седи от ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, възсъди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святия, Господа, живота вечния, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славяме, на разум от Отца и Сина, и който е Господ и чрез пророците, една света, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Майка и управница, ръката й. Ами, ходила е май вчера, днес по доктори, ходи да, на рехабилитация. А Боримир казва, че има високо кръвно и сърцебиене, ускорен пулс. Сърцебиене. Кой? Боримир. Да. И то вече от една година казва, така не може да се увладе кръвното. И също за Галя, дето работи и за мен. Ами, вижте, ние се молим, обаче те трябва да се помири. И Боримира, и майки да се помири с Войчо си и с Янко. Защото те и те боледуват, и той боледува, той ми се обади вчера. И изведнъж е пламнало цялото му тяло и аз си изживях нещо такова. Абе, както си сега, изведнъж ми се запали главата, тялото все е роче гора. Е, това е атака. Все роче гора. И тогава вземах такъв една кърпа студена, залепиха на главата, тук на врата, ръцете си в студена вода и то се оттегли. А Янко ми казва, Господи, извикал, какво да правя, какво става гора? И вътре в мене вика, проговори. Така, чух, да ни се едно някой ми говори. Янко, пожар как се гаси? Зад вода, Господи! И веднага на студената вода вика, угасих пожара. А баща ми като имал същи, гледа същия проблеми. Че той пък чува, изтиналото тяло се лекува като се затопли, а горещото тяло като се изтуди. Основни принципи за лечението. Ако имате горещо тяло и горите, трябва да се изтудите. Защото хората, нали казвам ви го, нали като опит, на село ми викат, една жена, баба Мария, умира. Жените там, през лятото, и аз тичам, а бе, баба Мария е много зле. Викаме, бе, викайте лекар, бе, къде? Ба лекар е сега си отиде, вика. Попитая, премери кръвното и казаме колко години, и като каза, о-хо-хо, за маси, вика, кубар и си отиде. О-хо-хо! И аз слизам при баба Мария, тя лежи и вътре като запали печката през лятото и като я завили с един отдел, аба викам, абе жени, вие ще уморите ме. Абе отворете прозорците, прете, махайте този орган, дайте ми два котли, тук с студена вода. Те донесаха един котел и едно котле. Баба Мария, оставай, не мога. Можеш, ставай, слави краката в котела. Служи краката. Слагай котлето, седи така и баба Мария как седе се и заспа. Тя не е спала няколко нощи. И баба Мария се оправи и ме срещаше тази жена, дето ми извика и като ми види, Печо, помниш ли баба Мария? Още е жива, вика, още е жива. Нашека да я уморят. Ами тя вика, сигурно е настинала, давай сега палете печката, давайте, тя гори. Тя гори жена. Имаме температура, отишли някой при някой лечител в Сибир. Нещо даваха го по телевизията, тия журналистите разказват. Температура има ли? Той вика, съвличите се. Те съвличат. И той по една кофа такава.
студена вода и те се разтърпели там. Спокойно, че сега се оправите. И ми поправихме се, бе, поправихме. А това е така? То е една кропа студена вода, вика и не оправи това лъчително. Обаче не направи ден демонстрирани, съвлете се, погъщете и се пърли с него и се затупа с него. Ама той е кален там. Не го правите и вие, сега ако навали снег, не го правите се трупате с снег, че ще настините. Казвай, Панчо. Така, в началото на молитвата, когато още първата молитва, виждам, че те прегръщаме едни други. И брат Петър каза, че трябва да се обичаме. Какво казва там? Обичайте се едни други като сродници. Така казва апостол Павел. Обичайте се като сродници. Ние казвам, брат, сестра, ей, брате, това, ама, дали се чувстваме като брате? Така, за напрежението, което съществува, виждам една преговорна зала с една огромна кръгла маса и стоят хора на масата и явно говорят, преговарят, говорят, преговарят. Спиране на COVID-епидемията, виждам една Катюша, обаче не стреля, само седи. Няма атака. И аз при малко, тук е часа да сънувах сън. Ми дадаха някаква тръба. Нещо, нали, като тия тръби, сигурно за война ли, дето в Библията ги пише. За сигнал. С тръбен дух. И аз като дух тръбата, като посахам духа, и излиза тая една песен имаше по време на войната руска, разцъфтели ябълки и круши, край брега са цъфнали, разцъфтели ябълки и круши на брега, край близката река и появила се Катюша, а то Катюшите тия, нали? Да. Катюшите са появили над Молдова, нещо над Молдова е била войната, там е тая песен. И това, това като на дух и тая мелодия излиза, нали, за Катюшите. За емигрантите отишли са за материални облаги. За истинските християни. Спомняйте си свещеник Симеон и Анна Фануиловата дъщеря. Как живеех? С благоговение. С благоговение служеха в храма. Давай. За Райна. Значи имаше на времето един анимационен филм, където бяха, имаше нарисувани едни змии. И такава змия виждам за нея, малка къса змия, ама се вижда. А пък таралежите ядат змии, а пък таралежите, после като се намножиха много змии, дойдоха таралежи и изядаха змиите, а пък като дойдоха таралежите, пък пуснаха лисици да ядат таралежите, така че не знам. Но тая болка, аз казах миналия път изповед по мирния договор. Мирния договор има дух някакъв, змията е дух. Тя пазми, че е някакъв дух, тя го е познала някакъв дух. За Христо на Пантелей, за съжаление виждам, че държи цигарата, но че цигарата не е запалена, не дърпа, нищо не прави, обаче може би има някаква съблазън, не знам. Вижте се, а мен също съм е сънувал и че пуша цигара, аз цигара не пуша. Но съм е сънувал и преди година беше. Това е някаква заблуда, аз нещо съм се отклонил, некъде съм се заблудил. Не пуша цигара, ама нещо съм трогя с нещо. Или се трогя с... Некой казал, он е рекал и аз се трогя с тия работи и затова ме сънуват с цигара. Това два пъти ми се случва да ми казват, абе, не знам, но съм, ти че пуши цигара. Викам, не пуша цигара, ама нещо се трогя. Така и той се трови с нещо. Нещо се заблуждава. Много. Това Мартини, но нещо му трябва да чета. Или се приспива, или нещо го приспива това тим. Господи, мили се за Боримира, мили се за
майка й, жінка й нормалізували функції на серцето на Богомира, молитви й за Янку, і цілі го Господи, помилуй го і цілому дом, і всі другі, които браття і сестри, не живеят в мир, помогни им, Господи, защото си поставил условие за власти церени. И първото условие – помири се с братци и с сестра си и изключи мирен договор с Небесното Царство. Моля се, помогни на Боремира, помогни на Сенка, на всички нейни роднини, да сключен мирен договор с Небесното Царство, но они други да си простат и да се помират. Амин. Слава да бъде на името Ти. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Благодарим Ти. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. Слава на името. В град София. Амин. Цяла България, да, и в целия свят, от сега и до века. Амин. За Мартин полицейска кола. Ами, вече посъдът, може би и да се го осъдили. Абе, аз виждам едно тук нещо, ето такова грамадно, като убито има едни, не знам как се казват, едни такива, които лазат Това не е паразитно растение, то се закачва. Нещо не е ползва, корен, да.